Черен ден за България и Република Северна Македония. Версии и хипотези за пожара в старческия дом в село Рояк, който погуби 9 живота. И жестоката катастрофа с автобуса на магистрала Струма, където загинаха 45 македонски граждани. Ден на траур утре у нас. Премиерите Стефан Янев и Зоран Заев в София, заедно с разследващи и прокурори от двете страни, които работят по инцидента. Днес Заев се срещна и с пострадалите от катастрофата, които са настанени в Пирогов. Какво е тяхното състояние? Начало на преговорите за бъдещия кабинет с минута мълчание в памет на загиналите. Продължаваме промяната, говориха днес БСП, Има такъв народ и Демократична България за икономика и енергетика, правосъдие и транспорт. Това е късната емисия по света и у нас. Трагичният инцидент на автомагистрала Струма беляза днешния ден. София и Скопие работят съвместно за изясняване на причините за инцидента. При катастрофата са загинали 45 македонци, сред тях 12 деца, 7 са ранените и настанени в Пирогов. Автобусът изгорял в 2 часа след полунощ край село Боснек. Туристите, които пътували в него, са се връщали от Турция към Република Северна Македония. Освен катастрофирали автобус, още 3 рейса на същата туристическа фирма са пътували заедно. Часове след катастрофата в България пристигна премиерът на Република Северна Македония. Заев доведе със себе си министри и главният прокурор на страната. И така, какво точно се случи? Най-чувствителният въпрос. Защо? Николай Минков остана на мястото на катастрофата и сега е на пряката ни линия. Какво става там в последните часове? Няколко важни въпроса стоят пред разследващите органи от националното следствие и пред експертната група, сформирана от служебният регионален министър Виолета Комитова с специалисти от ДНСК и от Агенция пътна инфраструктура, а именно каква е причината за тежкият пътно-транспортен инцидент, отнел толкова жертви на участъка от автомагистрала Струма. Дали това е човешка грешка, дали е следствие на техническа неисправност на моторното превозно средство или следствие на нарушение в пътната инфраструктура. А иначе последната информация от тук е, че малко след 19.30 на мястото на инцидента пристигна тежък колесен влекач и 20-тонен кран, които след час и половина, т.е. в 21.12 минути успяха да претоварят изгорелият автобус върху влекача, който беше откаран в поделение на МВР под охрана, където следствените органи ще продължат да работят по случая. Важно е да отбележим информацията, която дойде преди час от Република Северна Македония. Транспортният министър на западната ни съседна държава е съобщил, че ще бъде отнет лиценза на Беса Транс, фирмата, чиято собственост е била автобуса, поради това, че той не е фигурирал в регистрите, нито имал необходимите разрешителни да извършва обществен превоз. А цялата хронология за този тежък пътно-транспортен инцидент вижте в репортажа на колегите Йоана Миланова и Тихомир Игнатов. Слънчев ден в Истанбул. Групата македонски туристи са заедно на разходка с кораб по Босфора. Кадрите са запечатали празничната атмосфера на екскурзията, която по нищо не предвещавала, че ще се превърне в един от най-трагичните инциденти в историята на Република Северна Македония. 2 часа през нощта. На телефон 112 е получен сигнал за тежка катастрофа на автомагистрала Струма в района на село Боснек. Шофьорът губи контрол и помита мантинелите. Първи на мястото пристигат екипи на полицията и 3 пожарни. Огънят бил толкова силен, че автобусът изгорял за минути. Гледката на пътя се оказва без аналог в съвременната ни история. Такова нещо аз не съм виждал до сега. Хората са скупчени, хората са навъглен вътре. Картината е ужасяваща. И не всеки може да издържи на тази картина. Не познаваме по своите мащаби подобно происшествие.
7 часа сутринта. На мястото на инцидента пристигат първите мъже в държавата. След първоначалния оглед става ясно, че в автобуса са пътували 52 души. През чупените прозорци от огнения капан успяват да се спасят само 7 от пътниците. Две жени и петима мъже, които са настанени в Пирогов. 45 души губят живота си в пламъците. Сред тях 12 деца. Трагедия, която не разтърси и постави изисквания пред българската държава да реагира много бързо и да направи възможното най-напред да се разследва този пътен инцидент, какви са причините. Използвам възможността да изкажа моето съчувствие и моите съболезнования към близките на загиналите. Пламъците са изпепелили напълно автобуса. Затова самоличността на загиналите може да бъде установена единствено чрез ДНК анализ, след като лекари и биолози вземат материал от всяко тяло. Кои точно са загинали? Не можем да кажем към момента, защото, както каза колегата Рашков, телата са изгорели до неузнаваемост. Автобусът е влязъл в България от Турция през граничен пункт Капитан Андреево и е регистриран в Скопие. Той се е движил заедно с още три други автобуса като част от организирана екскурзия в Истанбул. Малко преди жестоката катастрофа, туристическата група била за последно заедно на бензиностанция на магистралата, където имало почивка. Според разследващите не се изключва възможност именно тогава да имало прекачване на пътници между автобусите, които се движили с около 20 минути дистанция помежду си. Няколко километра по-късно шофьорът е изгубил контрол над машината. За сега разследващите работят по две версии. Както виждате, тук има мантинела, която просто е отнесена от този автобус, което означава, че най-вероятно по някаква причина автобусът е минал в дясно по посока на движението и има съприкосновение с мантинелата, която е просто унищожена. Напълно е възможно това запалване да се е получило в резултати на допира до мантинелата. Чухме всякакви версии, включително и изтичане на гориво. Така че всичко това ще се изясни, надявам се, много бързо и колегите от следствието ще свършат своята работа. Обект на разследване ще бъде и състоянието на пътната отсечка от магистралата, за която има сигнали, че често стават катастрофи. Експертите трябва да установят дали наклоните се отклоняват от допустимите норми. Да, видяхме репортажа сега, Ники. Понеже виждам лентите за теб, които още са опънати, значи ли това, че пътят е затворен все още? Точно така, Ади, участъкът, където е инцидентът, ще остане затворен до утре сутринта, когато от Агенция пътна инфраструктура ще обработят местопроизшествието с пяна и пясък. Движението ще се извършва по обходен път, а именно пътен възел Даскалово, Перник, Долна Диканя. Но иначе автомагистралата в посока Дупница, София, това платно вече е пуснато за движение за моторни превозни средства. Така че това е за сега от 31-я километър от София, посока Благоевград. Много ти благодаря за тази информация. Сега към причините за катастрофата, по които работят разследващите. Какво се знае до момента? Иво Никодимов с водещите версии продължава. В автобуса са пътували предимно млади хора, които са живеели в чужбина и са се върнали за дълъг почивен уикенд в Република Северна Македония. Това разказа пред БНТ екскурзоводът Денис Халидов, който се е срещнал с групата в неделя в Истанбул. Фирмата, собственик на автобуса, е един от най-големите туроператори в югозападната ни съседка, допълни още той. Ами всички бяха доста хубави автобуси имат, така че според мен би трябвало да е технически справен. Но едно е да го погледнеш да кажеш, че е хубав, друго вече като мине технически преглед. Специалистите могат да намерят някакъв проблем. Но възможно според мен да е заспал шофьора, тъй като 20 през нощта. Затова трябва водач на екскурзионна групата винаги да е буден, да прави компания на шофьора, да не може да не заспи. Шофьорите бяха на средна възраст. Малко след като е станал инцидента на магистрала Струма, на мястото идва Васко Пиргов от областната администрация в Перник, който има собствена версия за случилото се. Има едно разклонение, една чешма с знак, който упоменава това нещо. Той е влезъл точно там и от знака е спукал предна дясна гума.
автобуса продължава да се влачи, има разлив на гориво, което означава, че резервоарът се е изпукал. И тъй като е работила печката, или това е парното на автобуса, и оттам идва аварията, която започва пожара. Установено е, че автобусът е имал двама водачи, но се предполага, че нито един от тях не е оцелял. Имало е взрив, но не е ясна още причината за него. Това обявиха от Националната следствена служба, откъдето поеха разследването на случая. Заедно с представители на прокуратурата в Република Северна Македония на място дойде и ръководителят на службата Борислав Сарафов. Въпросът е от какво е причинен този взрив. Дали този взрив е причинен от взрив автобуса? Или е взрив, който е причинен от удар на автобус в мантинелата. Отново стигаме до водещите ни версии, дали е техническа неизправност на автобуса или е човешка грешка, следствие, която е станала тази катастрофа. А по отношение на останалите тия автобуса, те колко по-напред са се движили? Да, действително те са били 4 автобуса на една фирма превозвач, но те се движили с порядъка на 15-20 минути разстояние един от друг. Там, където е автобусът, се налага и собственикът на превозната фирма. Кратко разговара в суистиот. Рече дека 20 години има транспортна фирма. До сега немали никаков инцидент. Тоа е според неговото кажување. Но како што веќе кажа и колегите, ќе ги обезбедиме комплетната документација за сите автобуси, кога се регистрирани, кога биле на технички преглед. И ќе им ги испратиме на колегите тука во Бугарија. Главният прокурор на Република Северна Македония и говорителят на българския главен прокурор разговаряха с пострадалите при инцидента пътници, настанени в болница Пирогов. Разговаряхме с сите пациенти. Повторно верам, тие може со нив да се разговара, стабилни се и се сите во животна опасност. Единственото, което казвате, че всичко е станало за секунди. Разследващите са поискали от македонските си колеги и биологичен материал от близки на пътувалите в автобуса, за да могат да се идентифицират жертвите. Разпитват се и свидетели на инцидента. Обобщението беше на Гергана Гайдарова, а в Република Северна Македония, където също осъмнаха с кошмарната новина за загиналите на пътя техни сънародници, беше колегата Александър Марков. Вижте неговия репортаж. 20 от жертвите на трагичния инцидент, който се случи на автомагистрала Струма, са именно тук, от село Студеничени и от съседното село Морани, като и двете формално са в една и съща община. Четирима са загиналите от село Студеничени и четиримата са от фамилията Исени. Загинала е 38-годишната местна учителка Фикрие Исени, нейната дъщеря Аниса Исени, както и трети техен роднина на име Амди Исени, който е официално регистратор в общината. Четвъртия загинал от селото също от фамилия Исени, но неговото име не е известно. 11 от загиналите са от съседното село Морани, те са също от една и съща фамилия, фамилията Яхил. Роднините на загиналите са уведомени почти веднага, след като е дошла информацията за трагичния инцидент. Някои от тях са отпътували за София, другия към района на автомагистрала Струма. Предстои религиозния съвет и на двете села да вземе решение как и кога точно да бъде осъществено погребението. Някои от роднините пък обмислят дали да заведат иск срещу фирмата Беса Транс. Официални податъци, още не имаме конфирмация от официални информации. Около 20 или повече жертви има в трагедията от община Студеничани. Една от фирмите, що всекоя недела носят туристи, организира два ковидна екскурзии с 2 или 3 ночевания в Истанбул. И не е първа, то е, колко што знам, е голяма фирма, што има много, много, много вакви организации. А јас, по моје мислење, неодговорни луѓе, неодговорни агенции придонесуват за вакви трагедии што се случуват, што се случуваше во Бугарија. Ова е голема трагедија за нас и за нашава општина. Значи се случи трагедијата. Сум бил неколку пати таму, знам дека е многу лош пат. Надлежните мора да најдат некој начин за да ги смират селаните прво. Да. Зашто е најголемата трагедија што памтиме ние. Жално е за нас, за нашето село, за нашата општина и това е.
Други думи не знам за сега. Фирма Беса Транс и нейния офис останаха затворени в Скопие през целия ден, въпреки че десетки роднини на жертви се събраха там, търсейки повече информация за изчезналите си роднини. Собственика на фирма Беса Транс заяви пред македонските медии, че се намира в България, че оказва пълно съдействие на органите по разследването, че няма никаква информация и идея каква би могла да бъде причината за тази катастрофа. Във Фейсбук от фирмата изказаха своите официални съболезнования към роднините на жертвите и се извиниха за това, че не могат да отговорят на всички. Зад всяка статистика и трагична новина стоят истинските човешки истории. Там са детайлите, които правят разликата между една тъжна вест и изпепеления свят на човек и неговите близки. Татяна Йорданова продължава. Снощи написах SMS на жена си, за да я питам кога тръгва и кога ще се приберат, за да я чакам. Няма отговор. От разговори с приятели разбрахме, че новините не са добри. Трагедията няма нужда от преводач. Тази нощ някои разбраха най-лошото. Тези, които са изпратили на пътешествие, никога няма да се върнат. Пета фамилия. Майка, две детки и две братчетки му. Едно от началните училища в Скопие обедня необратимо. Четири деца загинаха, за другите не знам. Бяха ми като семейство. Зад всяко име стои трагедия, която е трудна за разказване. Това беше последното пътешествие на майка с двете и 4-годишни момчета-близнаци. Последният работен ден на шофьора на изпепеления автобус. В трагедията си отиде и баща, който преди дни е празнувал първата година на детето си. Близо 18 часа след като 45 човешки истории бяха изпепелени, останаха надеждите единствено на онези, чиито очи гледаха към болницата, надявайки се, че близките им са там и че ще преживеят това. Аз съм роднина на 7 души от пътниците. Меѓутоа за жена му и за синот не знаеме се уште. Ама не знаеме уште дали се живи, дали се мртви, какви се ситуацијата, не знаеме. Това са може би најчесто изричаните думи днес пред входа на Пирогов. Не знам. А надеждата в тях сякаш никога не е била по-голяма. В Пирогов бяха настанени пострадалите при катастрофата 7 македонски граждани и само те са оцелелите от изгорели автобус. Сред тях най-младият е дете на 16 години, а най-възрастният е на 50. Хората са с различна степен на изгаряния, един е в реанимация, друг от ранените с фрактура. Те са без опасност за живота. В болницата по-рано днес бяха премиерът Зоран Заев и министрите на здравеопазването и външните работи на Република Северна Македония. Много въпроси за състоянието на пътя бяха поставени днес. Оказва се, че тази отсечка няма издаден акт 16 и е въведена в експлоатация само като скоростен път, а не като магистрала. Още днес 10 неправителствени организации отидоха на място, за да проверят пътя в района на катастрофата. Според Диана Русинова от Европейския център за транспортни политики, която анализира маркировката, тя не отговаря на минималните нормативни изисквания. Средната ивица скоро е подновявана, но е от така наречената шумна, която е забранена от законодателството на България. Направихме измерване на някои от пътните знаци на така наречените котешки очи. Светоотразителността на котешките очи е 0. Също така огледахме внимателно пътните условия, това, което ни направи впечатление, потресаващи кадри на отводняването на канавките. Агенция пътна инфраструктура твърда, че всичко си е наред. Аз това, което видях, категорично мога да кажа, че този път в държави от третия свят може да е окей, но тук в България, в 21 век, страна членка на Европейския съюз, този път не е безопасен. И други експерти смятат, че мястото е объркващо за шофьорите, а инцидентите там чести. Това е точно тази мантинела, която е по средата, след завоя веднага има мантинела и нещо като паркинг от бивка там. Представете си, вели дъжд. Излиза той, спуска се, стъклото е размазано, чистачките може да са му били качествени. Такъв елементарен проблем дори може да има. Шофьора да се е заблудил, дали да мине от вътрешната стара материалата или от външната. Това е един много тежък инцидент, за който ние от доста време от Институт за пътна безопасност говорим, че се задава второ слоге поради целия хаос в нашата транспортна система и това, че има изключително много дефицити по всички български пътища. Само за Струма сме изпращали 5-10 сигнала. От Министерството на регионалното развитие изчакват да излязат резултатите от официалната проверка на участъка от автомагистрала Струма в района на катастрофата и тогава ще изкажат становище има ли нарушения.
ще извърша проверка и тогава ще ви обясня какви са резултатите от нашата проверка по отношение състоянието на пътя, на еластичните огради и така нататък и другите елементи на пътя. Не мога да взимам крайни решения за една тежка катастрофа, която съм гледала само по телевизията, обясни още Комитова в ефира на БНТ по повод исканите оставки на шефа на ДАИ и на директора ФАПИ, отговарящ за пътната безопасност. От Европейския център за транспортни политики продължава да настояват, че това е видимо опасен участък, за който многократно са подавали сигнали. Председателят на Европейската комисия изрази съболезнованията си към семействата на жертвите на автобусната катастрофа. Нашите мисли с вас, каза Урсула фон дер Лайен днес. Двамата премиери на България и на Република Северна Македония се видяха днес и изказаха взаимно съболезнованията си за тежките загуби в двата инцидента от последната нощ. Стефан Янев и Зоран Заев бяха единни, че трагедиите ни са общи и двете страни са заедно и в добро и в лошо. Десислава Маркова обобщава. Информиран още през нощта за инцидента от българските премиери, президент Зоран Заев пристигна тази сутрин, за да получи на място информация за трагедията и да види оцелелите. С него бяха и министрите на здравеопазването и външните работи на Република Северна Македония. Наистина имаше бърза реакция от страна на здравствените власти овде, меѓутоа и тоа што го видовме дека сите се сгрижени навремено, дадена е прва медицинска помош. Заев благодари на българските власти и отказа да спекулира с информацията до момента. Значи аз ќе оставам наистина на бугарските експерти и професионалци да ги дадат на стручен начин анализите за причината на несреќата. Малко по-късно двамата премиери се срещнаха в Министерски съвет и излязоха пред медиите обединени в мнението, че трагедиите са общи и те са това, което прави хората съпричастни. Стефан Янев и Зоран Заев увериха, че тежкият инцидент няма да се отрази на политическите отношения между двете страни. Ние сме и во добро и во лошо заедно. Ние сме први соседи, за мене братски народи и секој пат треба да се најдеме и да се помогнеме и во добро и во лошо, да се надеваме во добро. Во иднина најмногу. Дака има влијание и оваа трагедија на нашите односи, позитивно. Позитивно влијание заради тоа што еве си помагаме меѓу себе, сите институции соработуваат и тоа е пораката кон двете земји, кон народите на двете земји и до младите луѓе дека тука сме да си помогнеме и кога е тешко. Днес е особен ден, днес е ден за демонстрација на нашата съпричастност и преди всичко да погледнем нашите дълбоки човешки корени, които са в основата и на добрите ни междусъседски взаимоотношения с Република Северна Македония. И в тази връзка, чисто политически аспект, дали и как ще се развият отношенията и разговорите между двете страни, аз винаги съм твърдял и винаги съм вярвал в диалога. В начина по който подхождаме честно, открито с правителството на Северна Македония. От президентската институция съобщиха, че Румен Радев и Зоран Заев са се срещнали и са заявили, че България и Република Северна Македония са заедно в скръпта си за загиналите при тежкия пътно-транспортен инцидент на автомагистрала Струма. Заедно сме с нашите брати от Република Северна Македония и скърбим заедно в тази трагедия и се надяваме оцелелите да се възстановят възможно най-бързо. Виждате, че българската държава прави всичко необходимо за оказване на помощ, за лечение и за разкриване на причините за тези два тежки инцидента. През целия ден пред Македонското посолство в София граждани оставят цветя и играчки в знак на съчувствие към мъката на семействата на загиналите в катастрофата. Сега към село Рояк. Няколко са версиите за пожара в дома за стари хора там, където с нощи загинаха, знаете, 9 души. Какво казват разследващите? Да видим. Роднини на настанени в дома недоволстваха, че никой не ги е уведомил за станалото. Пуснах телевизора, слушам от медиите, научавам всъщност, че дома, в който е майка ми, гори. Никой не ми се обадил. Благодарение на хората от селото, които веднага се притекли на помощ, повечето от настанените в дома са спасени. Видях пламъците, които се издигаха доста така нависоко и чух писъците на хората, които викаха за помощ. Трагично беше. Колко души спасихте? О, не помня. 7-8, които
които ги изведахме, само аз, после имаше и други. Оцелелите в пожара възрастни хора са настанени в хотел в село Аспарухово. Осигурено им е всичко необходимо, включително и медицинска грижа. Те разказаха, че пожарът се разразил много бързо. Пожарът става на третията горе, нека, внезапно. Еми аз бях навънка, пуших тигара, по едно време излезе санитар, така отгоре пуши. Алармата се включи на градата. Огледът на опожарения дом за стари хора продължи през целия ден. Работим по всички версии, като не изключваме и водещата за проблеми с електричеството. В момента нямаме такива данни за умисъл. Пожарникарите, участвали в спасяването на хората в дома, казаха, че отровният дим е причина да загинат деветимата възрастни, настанени на етажа под горящия покрив. Нямаше следи от изгаряне, най-вероятно от вредното въздействие на дима и топлината. Оцелелите в пожара възрастни хора днес бяха посетени от министъра на труда и социалната политика Гълъб Донев. Той каза, че от 1 януари всички социални заведения трябва да бъдат прелицензирани. Така че тези, които не отговарят на изискванията на новия закон за социалните услуги, съответно ще бъдат затворени. Проблема тук ще възникне за хората, които са в тях, къде да бъдат настанени. Окръжният прокурор на Варна Красимир Конов заяви, че това лято след пожар в друг дом за стари хора са проверени всички социални заведения в областта. В дома в Рояк не са установени пропуски, свързани с пожарната безопасност. Според мен се налага една ревизия на законодателството и бих казал поставяне на нова философия на тази социална дейност. От Агенцията за качество на социалните услуги заявиха, че в дома в Рояк са настанени не само възрастни, но и хора с деменция, което е нарушение. Тъй като хората с деменция са специфично заболяване, те имат нужда от по-специализирана грижа и не е редно да бъдат с домовете с стари хора на едно място. От Общинската социална дирекция във Варна имат готовност да настанят до 20 души от дома в Рояк в две социални заведения в града. А битката с коронавируса продължава и днес я загубиха 254 българи. 3462 са новите случаи на заразени. Това прави 9,2% от направените за деня проби. До края на годината може да има правителство. Оптимистичната прогноза е на съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков. Преговорите за бъдещ кабинет започнаха днес между експертите на Продължаваме промяната, БСП, Има такъв народ и Демократична България. Преди консултациите участниците в тях запазиха минута мълчание в памет на загиналите при инцидента на магистрала Струма. Първите теми за обсъждане бяха енергетика, икономика, правосъдие и транспорт. Така се разделяме. Спокойна нощ!